Думи, какво наблюдаваме между матча на Осасуна срещу Реал Мадрид, който завърши с резултат 1-1 и абсолютно незаслужено Реал Мадрид губи точки. Защо ли? Заради този човек. Погледнете с какво изражение дава безмислен червен картон на Джуд Белингам, който просто му е казал нещо свързано с една от абсурдните ситуации, които бяха много в първото време. Дуста първи път виждам играч даже фаул не трябва. Което е казал на съдията с директен червен картон. И това може би е един от мачовете, които виждам най-трагичното съдийство. Реал Мадрид загуби точки напълно незаслужено, а беше много добрия отбор на терена. Аз за дуспата какво мога да кажа, това е много спорна ситуация, която кои съдии със сигурност не биха е свирили, а някой като Монтера 100% без да се замислят и я отсъдиха. Пишете долу в коментарите какво мислите за този сблъсък и разбира се, за съдията Монтера в този матч. Аля Мадрид! Чао. Лиши бира! Как може така съдя, бе? И чао, че няма.